гледаш насам. Не, не, първо се позираш. Не, това вече е вече. Добре. А? Не. Да не бях си тръгвала, типа да не беше пускал, да се бях разплакала, ти да беше силно ме душкал, да не бях ти казвала, че без тебе лесно ще ми е, да се бях разплакала, може ли любов така да мине? Я ги такови, разиграй ги. Браво, майко! Супер! Изправи се! Газ! И... Супер! Газ! Назад гърба... така! Така. Затвори. Я ви сложих му филтър. Има голи мъже вече. Това е. Прича на този питал Hunger Games много. Не, просто почвам малко да... Даваш на кръсто ли? Да, почвам аз със свет. Тогава ще смуеш разни хора, които нямат нищо с лица. Да, се надвиси да видя. Не, мол така, виж, виж какво прилича. Ау, супер! Много яко! Тук по-така се чекни, защото е на slow motion. Не се чекна. Да, на бавни кадри. Не се чекна, ако се не скоча на конче. Да. Даваш коси, това онова да има, защото и коса трябва да има, така. Така. И не мислиш косата, да. Добре, да не мислиш косата, почнем да правят. Да. Айде. Не пееш. Не си галена. Виж колко яко се виждаш. Болен, топ. О, да. Тук трябва да развикнеш косата. Тук вече мога ли да ръкомахам? Да. Ох, слабо. Да не бях си тръгвала, типа да не беше пускал, да си бях разплакала, ти да беше силно ме душкал. Снимаме. Да, ти си гледаш към камерата. Айде. Кати, ти си. Ма стига, ме развали хубавото! Как му се? Кой ръководи музиката, бе? Така, супер. Гърчи се, мамо, за последно. Така, супер! Лягай пак. Бягаш вече от камера, връщай се.